видео обяснява склерално разсейване. Чрез склералното разсейване могат да бъдат открити отток на роговицата, белези на роговицата, чужди тела, мътни зони и увреждания по роговицата. При склералното разсейване осветлението е напълно освободено от наблюдателната колона. Биомикроскопа се настройва на ниско увеличение и средна ширина на процепа. Освобождава се осветителния корпус и светлината е в пълен интензитет. Светлинният процеп е насочен към темпоралния лимб под плосък ъгъл. Сега светлината навлиза в роговицата, отразява се напълно между епителя и ендотела и рефлектира тотално обратно. Биомикроскопа фокусира върху роговицата и предоставя общ поглед. Препоръчително е да затъмните стаята и проверяващия да се е адаптирал към тъмнината, за да може да разпознае всички детайли. И накрая кратко резюме на това, което трябва да настроим при склерално разсейване. Ниско увеличение, шпалт, максимална интензивност на осветление, освобождаваме наблюдателния корпус и насочваме към лимба, фокусираме върху роговицата.